Ивайло Михайлов. Добре, какво правите във вашия кът изследване? Какво да научим сега за вашата работа в този кът? Ами, че имаме един глобус, от който да можем да научаваме нови имена на нови океани и морета и реки. Добре, и? И също имаме един таен бутон, от който да изпращаме информация на един робот. Вие сте създали робот, добре. Слушам. И също има робота тайни копчета, които може да си ги изключваме и да го включваме. Да го управлявате от слушатели? Да. Добре. Също можем да ви демонстрираме. Можете да ми го демонстрирате? Добре. Ивайло, ти имаш ли да допълниш нещо? Има специални уши. Очи? Очи? Очи за намеряне баклучи Аха. в океаните и ги събира и не ги хвърляме в огън. Добре. Сега ще ни демонстрирате ли? Добре, заповядайте. Да, и сипете. Да видим вашия робот сега. Хайде, покажете какво правите с него. Отзад има едно копче, което от тук го натискаме и то трябва да се движи. А очите кога се включват? Когато натиснете копчето или сами, като да стигне до буклук? А пък очите се включват, когато натисне това зелено копче. Добре. И хайде, действайте. Вие влизате ли в океана или той сам ходи робота вътре? Той сам. Сам ходи, ама сега, защото е много трудно сам да свърши работата. Демонстрацията е на сухо. Браво! Чудесно се справи и кът изследовател. Аплодисменти!